Кажи. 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 Кажи ти. Обибокин. Кажи обибокин. Спинка ли ти се? Ами я кажи кисло мляко. Кажи кисло мляко. Ти не казваш оби бокин, бе. Кажи оби бокин. Не щеш ли? Знаеш ли, че те снимам сега? На телефона те снимам, правя видео, което те записвам. Да, наистина. Да? Я си покажи кръчетата. Къде е колата? А, тя е тук при мене. Искаш ли ти я дам? Не. Не искаш BMW-то? Добре, аз ще спа с него. Искаш ли го? Да. Няма да ти го дам. Искаш го?